За Боян Рашев, който е енергиен експерт, ще говорим за цената на природния газ. 36% нагоре. Опитвах се да се сетя дали еднократно сме имали друг случай, в който с толкова много отведнъж да се вдига цената. Честно казвам, не помня. С толкова много отведнъж. И големия въпрос е какво ще стане с домакинствата във всички големи градове на страната, навсякъде където има парно, съвсем скоро. Какви сметки ще имаме? Какво ще стане с сметките, господин Рашев? Здравейте! Здравейте! Добре дошли! 36, имало ли е по толкова много отведнъж или просто не сме злопаметни и не помним? Забравя се дали имало 36% отведнъж, но 36% от един месец към друг, както в момента се случва, не е имало. Нали така? Да. И какво ще стане сега с цената на парното? Можем даже и с конкретен пример да се опитваме да разсъждаваме. Цената на парното, какво да ви кажа? Цената на газа плюс цената на въглеродните квоти, които са асоциирани с него, правят около 80% от себестойността на услугата. И от тук нататък може да се сетите веднага, нали, увеличение с 36% на цената на газа и екстремно скъпи въглеродни квоти, които са три пъти по-скъпи, отколкото миналата година по това време. И колко? И цената на парното за мен е, ако се дигне с по-малко от 20%, трябва хората да се радват. Поне 20. Повече може да бъде. И вижте, ще се наложи тук, те в Западна Европа вече много държави го направиха, ще се наложи тук държавата да се намеси и да поеме някаква част от тая тежест, защото крайният потребител очевидно няма да може да я поеме. Много хора няма да могат да я поемат. Какъв може да е механизма, защото той в момента се твърди, че цената се, най-грубо казано, дотира, т.е. поддържат се по-ниски нива, така или иначе. При този скок липсващата сума ще е още по-голяма. Има две неща, които могат да се направят. На европейско ниво, това, което трябва да се направи задължително, е търговията с въглеродни квоти по някакъв начин. Или трябва да се свали много рязко цената на въглеродните квоти, или трябва да се спре търговията за поне за тази зима. Защото Европа е в изключително тежко състояние. Да го обясним, какво е въглеродни квоти. Това е което като цапа един ТЕЦ плаща... При изгарянето на фосилни горива, въглища, нефт или газ, се генерират въглеродни емисии, които в Европа от поне 15 години вече подлежат на търговия. В момента цената им е екстремно висока. Тя стана екстремно висока спекулативно, между другото. Но и по план не трябваше да бъде толкова висока. Въглеродните квоти могат да се и даже и да се премахнат напълно. Пак ще остане много скъпо. Нещо много крайно, което аз бих посъветвал от топлофикациите, е да си напълнят мазутните стопанства, т.е. да могат да преминат на резервното гориво, колкото и да е то по-мръсно и по-старо и никой да не го харесва. Може ли да стане така? Разбира се, когато помните ли 2009 година, когато нямаше газ, минаха на мазут. Да. Добре, да, ама това примерно за квотите, което вие казвате, то може ли да стане от днес за утре, защото те сметките от утре ще почнат да. Това може да стане с решение на Европейската комисия, обаче, а тя се прави за момента на ударена по този въпрос. В смисъл, от юли месец знаем, че има огромен проблем с газа и тока. Никаква реакция. Няма. Друго може ли да се направи, защото примерно за София? Вече чухме изречение, когато става дума за компенсации за домакинствата заради тези цени, че в крайна сметка държавата пък няма да помага там, където някой не си е свършил работата с топлофикация. Вижте, тук не говорим за това кой си е свършил работата и кой не. Тук говорим за много тежка европейска криза. Това не е само в България. Това не е само в България. Това е цяла Европа в момента е в много тежко състояние. И имайте предвид, че страните, където хората масово се топлят на газ, като цяла Западна Европа е така. Холандия, Германия и така нататък. Помислете си там колко тежко ще бъде за хората. А мазут, като казвате да пробват с мазут, за него не важи ли същата скъпотия на въглеродните? Не, сега забележете. И защо момента... не? И тогава да ползваме само мазут, що може и е по-ефтино. Обяснете. По принцип, някога топофикациите работиха на нафта и мазут, преди да преминат към газ. Нафта и мазут са по-мръсни горива. А защо не са включени в тези квоти? Те са включени. Включени са. За тях се плащат още повече квоти. Обаче, в момента, ако сравните цената на газа с цената на нефта, към единица произведена енергия,
В момента газа струва еквивалентната цена на $200 на барел нефт. Тоест, кумулативно ще ни е по-ефтино да имаме 80. Мазут да, накрая излезе ли по-ефтино? Такса цапане за мазут, макар и по-висока, отколкото по-ниска такса въглеродни. В момента ще излезе много по-ефтино. Да. Колко по-ефтино? Еми, не съм направил сметката, но при положение, че е три пъти по-ефтино от газа. Нали, има ли достатъчно количество? И реален вариант ли е чисто технологично? Това не мога да ви кажа, за всяка топофикация е различен въпрос. В смисъл, по-старите топофикации могат да го направят със сигурност. Най-новите, най-вероятно изобщо не могат да го направят. Примерно в Пловдив топофикацията, която е нова, тя най-вероятно не може да го направи изобщо. Това е отговора за мазута. А газ имаме ли достатъчно запаси? Това също е интересен въпрос. Газ имаме достатъчно за да изкараме, просто защото България потребява относително малко газ. То това е един от проблемите на България всъщност. Мисля, че имаме достатъчно газ, а в Западна Европа няма достатъчно. Там ние имаме и достатъчно въглища. Те и въглища няма достатъчно. Тоест, всъщност, енергийния проблем, който ще дори тази зима... Може ли да мръзнем всъщност накрая? Ние ли? Ние няма да мръзнем. Ще ви кажа защо. Защото имаме АЕЦ „Козлодуй“, Марица изток комплекса и големите ВЕЦ-ове. Добре, а от тук нататък по веригата природен газ ще продължи ли да надува цената на ток? Цената на тока в България, природния газ се отразява на цената на тока през факта, че България е част от европейския пазар за ток. Природния газ в България нямаме, нали, кой знае какъв голям пренос на природния газ към тока пряк, но тъй като в Гърция, примерно, много голяма част от електроенергетиката е базирана на газ. В Италия, в Румъния и на север в много от страните. Ние изнасяме страшно много ток, просто защото в отворения европейски пазар си влияят една на друга, нали, борсите. И по този начин цената на газа дига цената на тока и при нас. И оттам нататък добре. Всичко, да. То не е добре, ама така се казва на края на разговора. Това е положението, да. Много ви благодарим, ще ви търсим отново в мига, в който възникнат и някакви новости около всички тези тревожни съобщения и вече факт, солидно повишение 36%, а пък 80% от цената на парното се формира от газ, казвате, и от въглеродни квоти. Толкова за сега. Благодарим ви.